Това видео ви показвам как може да смените езика на платформата. Сред езиците, които са достъпни, няма български към момента, но ако вие говорите език, който е различен от английски, може да отидете и да проверите дали е наличен. Нека да го направим заедно. Отиваме отново на Settings, след като вече съм си влезнала в профила. И ето тук ни е менюто с езиците. Това нещо го настроихме в самото начало. При мен това е, нали, английски. Ако вие говорите испански, но пък примерно не говорите английски, може да си смените на испански, Save Changes, т.е. запази промените. И ето, че цялата платформа вече е на испански. И съответно може да видите друг от наличните езици, който вие говорите. Дали бихте могли да смените на подходящ за вас език, за да може да боравите по-лесно с платформата. Това е.